para o Minas que Grêmio na Câmara das. Sei que pode virar a primeira temporada. Yes, e graças a Deus. Let's go. Será que Fox? Gosto do obstáculo. Dobre. Pode comer. Secret box. Secret box. Secret box. Secret box. Secret box. Fast and meet your demo. Secret box. Okay. Dobre. Siga. Don't. Okay, stop. Ah. Wow. Hey, Cass. Marty. Ewa. Run, Cora. Okay. Pronúncia. Agora, eu te digo coisa mais. Marty! A sua menina é Martin Nuda. Da Cut Precary. Moja, meu nome é de YouTube. A coisa abonirajte-se. Na Mar. E za Rumi e za me. Só se me zain. Da. Jem. Tega 100 chips! Dobre. Isso nasce Maxi. Quanto tu? É Maxi. Easy. O vato é easy. What? Marty! Na malice it was look! No. Marty, 70%! 70% това е easy! Добре. Окей. Това верно се е трудно. Ма е easy. Та хард значи трудно, ма е малко easy. Защото ми е лесно. Никога не съм го играл. Бум! Забрах, че това е такова. Окей, това е много трудно. Тя демони са много трудни. Okay, fuck this already. Oh. What is it done? And page! Wow. No, I'm not. 5%! That's the same.
Co ще ядем? Co ще ядем? Co правиш, че не трябва? Така. Но съм тук. Знаеш, що го направил. Окей, това вече е малко трудно. Много трудно. Изи демон. Добре. Инсър. Аз гада колко си? 3. А вече си го минал. Плаща се го на екстрен дрон. Вот бак. Привет! Не. Нямам да играм на екстрен дрон. Карта! Не. Не. Изи е. Нормал. И карт са трудни, са лесни. Отър спай. Но ми е лесно. Добре, покет трябва. Чембърс. Аз съм го минал, само че се претакам. За тя монети. Ох, тя е нормал, са малко. Някам тя с песен. И завто е трудно. Марти? Това нормално е труден. Опа, вече се е бързо. Ева, Марти, да видиш. То нормално е малко труден. О! Хора, извинявате, че съм тук. Прецаках се. Че сте тук. А, Куин ли? Да, Куин. Оу. Това е вече. Унит. Същност, първо. Нещо. Чакай, окей.